Zdrusové to, že suku. Lele, majko. Lele, on je kamionka, lele. Lele, gorký je člověk. Lele, sluvak. Zbíjel se na ní. Докъдел пашката и това ще стои цяла нощ, докато дигнат камиони. Смисъл, единия камион, докато го дигнат, който е с размазаната кабина. Те могат да ванат масите тука. Пашката до Италия сигурно. До Триест. Които е сега се нареждат на опашката и още се движат и нямат на идея за какво и да реч и колко време ще висат. Свърши опашката.